Като ресорен вицепремиер, който отговаря за сектор енергетика, бих искал да получа, по-скоро не само аз, обществеността да получи отговор във връзка с завършилия планов ремонт в АЕЦ „Козлодуй“ и регистриран тежък инцидент, който е застрашил ядрената безопасност. В края на месеца завършва планов ремонт на един от блоковете, извършван от фирми, подизпълнители основно, с участието на служители на АЕЦ „Козлодуй“. Тъй като сроковете, заложени за ремонт и максималното бързане блока да бъде пуснат в експлоатация, притискат всички, най-вероятно се е достигнало до там, че при приемане на обекта не са изпълнени всичките нужни тестове, преди да се стартират съоръженията, което довежда до там, че възниква пожар, много тежък пожар, след разлив на масло. Няколко стотин литра масло изтичат от главната циркулационна помпа, помпа номер 3. Възниква пожар и оттук започват голямите проблеми, тъй като това е в един от най-неврологичните центрове в ядрената ни електроцентрала. И започват проблемите, тъй като когато пристига ведомствената пожарна, се оказва, че шланговете, с които трябва да се подвържат и да започне гасенето с прилежащата гасителна система, не съвпадат. Господин Ганев, извинявайте, че ви прекъсвам, но това не е въпрос от общата политика на правителството. Общата политика е, ще стигна, това е предистория на това, което трябва да попитам. Добре, така, заповядайте да чуем. Когато става това нещо, не може да се гази пожара по никакъв друг начин, започват работещите с прилежащи преносими пожарогасители. Няколко часа, над 200 прахови пожарогасителя. Загасен е пожара в крайна сметка и цялото това нещо е предотвратено наистина доста сериозна авария. Питането конкретно към вас. Информирани ли са в случая българските служби, в случая АЯР, и респективно от тук нататък, тъй като ние като държава с ядрена енергетика, информирани ли са международните асоциации и всички тези институции, които трябва да се направи анализ задълбочен за цялото това нещо, тъй като два дни по-точно след като е пусната централата, излезе официално съобщение от ядрената ни централа, че плановия ремонт е завършил и че всичко е наред. Затова пак казвам, информирани са всички институции за този инцидент и направен ли задълбочен анализ защо и как се е стигнало до този инцидент? Господин Ганев, първо, моя ресор като вицепремиер е еврофондове, не енергетика. Господин Николов би следвал да отговори на въпроса. Дотолкова, доколкото Държавната агенция за ядрено регулиране е към мен като вицепремиер, не съм получил никакъв такъв доклад, че нещо се е случвало. И съответно предполагам, че то най-вероятно не се е случвало или поне доклад не е стигнал до мен. Защото ако има такъв сериозен инцидент, това би следвало да бъде докладвано. Ще проверя и евентуално мога да ви отговоря по-късно, но пак казвам, при условие, че от Агенцията за ядрено регулиране не са сигнализирали към правителството, не мисля, че такива неща е, че е имало нещо сериозно, което да трябва да се докладва. Благодаря. Благодаря ви, господин председател. Колкото да ми е неприятно, ще искам процедура по начина на водене, защото няма друг начин, по който да обърна внимание на залата за това, което се случва в момента. Очевидно, вие няма как да знаете дали говорещи от тази трибуна говори верни неща, дали говори лъжи, дали говори откровени глупости. Но в случая трябва да се вземат мерки с подобен род говорене, защото това, което направи господин Ганев в момента, граничи с престъпление. Не можеш с толкова лека ръка да излизаш и да говориш за аварии в АЕЦ „Козлодуй“, при положение, че вие дори не сте виждали какво представлява главна циркулационна помпа в АЕЦ „Козлодуй“, господин Ганев. Вие нямате идея за какво говорите въобще. Свалете си ръцете от АЕЦ „Козлодуй“ и си правете личния пиар с подобни простотии. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми дами и господа вицепремиери, тъй като преди малко бе направен опит от Атака да сеят паника, от Възраждане. Добре. От Възраждане да сеят паника сред българският народ. Искам просто и да е ясно, тъй като се свързах с АЕЦ „Козлодуй“, съвсем нормално не са уведомени всички, защото имало задимяване във връзка с омасляване на топлоизолация.
Въобще не е имало прекъсване на работата, въобще не е имало такъв голям инцидент, за какъвто се говори. Но държа, господин председател, да преставаме с тази практика и да наложите възможно най-суровото наказание за всяване на паника сред обществото. Защото тези хора използват лъжата и използват лъжата и всяване на страх, за да бъдат политически дивиденти. Сега е момента подобни хора да бъдат наистина строго наказани, да не използват тази трибуна за всяване на паника и да се показват какви родолюбци са. Напротив, това са хора, които се играят със страха на гражданите и това не трябва да се допуска в българският парламент. Уважаеми колеги от Възраждане, тъй като трябва да се дават примери за вашето невероятно цинично поведение, припомням ви, когато организирахте първият митинг тук до Народното събрание във връзка с COVID-а, вие призовахте хората отвънка да влязат вътре в залата и да ни изнеса с краката напред. Господин Ганев, това беше ваша реплика. И аз мисля, че ако нахалството и цинизма имаха криле, вие щяхте да кръжите непрекъснато в тази зала. Благодаря ви. Да, процедурата ми е към вас по начин на водене. Вие по принцип не сте човек, който може да бъде обвиняван в пристрастност. Винаги съм го казвал и сега пак ще го кажа. А може би трябваше преди малко всъщност да направите забележка за това, което каза преждеговорившия. Аз ще бъда съвсем кратък. Всичко това, което се каза, много лесно може да бъде доказано. Тези емоционални изявления сега тук просто са излишни. Ще се види. За това и питахме заместник министър-председателя. Той коректно каза, че ще провери. Като се провери, ще се види истина ли не ли. И това ще стане ясно още следваща седмица. Абсолютно е излишно да коментираме в момента и да влизаме в подобни нелицеприятни квалификации и всякакви още други неща.